Цяло не беше лошо. Аз в този бар, дето ти казвах, като да, киснах там по цял ден, ама те персонала и бях от босна момчета. Смисъл, по-различно. Откъде си намислил? С нощ така бензинно запалка. Ма да, стара ли е? Няма да става. Да, аз съм си купувал в София, примерно, преди, да речем, преди 2 години. Точно, да е така, само че от магазин нова. И без май, че е нова. Ние живяхме в бивш албански квартал. Значи бивш албански, вече няма албанци. И претопили се ги. Спокоен тих. Семейство повечето. И в неделя на църква. Да. Направи впечатление, че почти всички хора имат деца. И са момичета и момчета на горе-долу на моите единичките, вече са семейства. Ами да, по-консервативните общества е нормално. Са, от какво друго да правиш? Като да тваря това в 10, прибираш се вкъщи и правиш деца. Иначе гледат да се държат европейски. Ако им кажеш, че са на Балканите, и могат да те оплюят. Били от Централна Европа. Всичките ходят облечени с Найкове, Конверси, Маркови от главете до петите. Обаче как го правят? Теглят заеми. Правят къщи и цял живот се плаща заеми, обаче важното е да си задерен. Да, той е психологът на бедния човек. Избиват някакви комплекси от европейците. Колкото и по-беден човек, е толкова по-скъпи телефона му. Строят нови къщи, дето са тип американски картон, картонени. Ние живяхме в една къща. Значи, в моята стая може да чуя как някой друг си става штрак в контакта. Какво остава да пръдне, а? Всичко се чува. Без никаква изолация, без нищо. Колкото е, тъй важното е, че имаш къща, това, как е направено и дали да е добре. Виждал ли си в панелен блок? Правилно тук е да пишмала, няма панелки. Аз съм... Там е същата работа, че като си пусне горния етаж, надолу, като си пусне туалетното казанче, чуваш отчетливо, нали как? Ама блок и тези блокове са от социалистическо време. Какво да говорим за нови къщи, които се правят сега? Да. Ето е нищо странно няма смисъл. Това е на съвременната психология на притежението, на консуматорството. А иначе ги гледаш едни 3-4 етажни с едни големи дворове. Упаковката им е по-важна, по-лъскава. Не, интересното изблъсъка между двата модела, т.е. казваш, са консервативни, ходят неделя на църква, де ще се затварят кръшми, да някъде отидеш. И също време, нали, потребителската култура, нали, на Запада, която е, нали, да имаш големи неща. Ма големи коли нямат. Не, защото американската потребителска култура, нали, е свързана е точно с... Особено, нали, мъчиския символ, нали, голяма кола. А, не, даже няма, даже тук в България може да видиш повече чипове, отколкото там или някакви кола. А, по сметка на това всички имат коли. Аз ползвах автобусите и в автобусите общо взето бяхме ние студентите, чуждестранните студенти и възрастните хора. И учениците от гимназията, които най-вероятно още нямат право да се скарат книжки. Психопат, махнаха ли сега?